обич полза няма. Сега настръхвам при мисълта, че само аз не бях права. Когато моето сърце болеше, ти къде беше? И се криех сам сама, наранена паднала. Когато моето сърце кървеше, ти къде беше? Показах ти, че съм човек, сега ще продължа напред. Няма нищо в чашата, нито в моята, нито в твоята, и в душата ми е така. Да те питам ли за твоята? Сякаш чувам ти гласа и ме е страх да се обърнаш, да се окаже истина, и много трудно ще си тръгна.